и плей-аут. Тук може да създадем техническа документация под нашият SketchUp проект. Може да създадем различни гледни точки, като позиции на първия, втория етаж и дори разрези. Нека видим как може да импортнем модел Layout. Създаваме нов темплейт и слайдваме модела. Може да контролираме размера на този прозорец. И това е нашият модел, идващ от SketchUp. Мога да завъртя модела по същия начин, като в SketchUp, и да избера различна позиция, от която да го виждам. От SketchUp Models менюто променям обекта на Hybrid и това дава една доста голяма яснота върху линиите на модела. От тук също мога да сменя моя стил. И да запаметя всяка една от гледните точки, която предварително съм избрал като камери в SketchUp модела. Всяка една промяна на оригиналния проект в SketchUp след запаметяване се отразява и на техническата документация в Layout. Запазвам проекта, връщам се в SketchUp, с десен бутон избирам Update Model Reference и промените се запазват. Също един от лесните начини за поставяне на размери върху вече готовия модел. Тук може да създадете цялата презентация и всичко нужно за вашия проект.